ден 12, в момента сме в двореца с Форца, нещо такова. И в момента чакаме само да ни чекират билети и така нататък. И влизаме и днеска ще снимам по неща. Патки. Много патки. Tudo tararero, la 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 la. Dal giorno che ho incontrato che ho visto lei, non dormo, non respiro, non vivo più, quella porta che si chiude dietro di... Hello, my friend. Hello, hello. Boss. Hello, my friend. Просто плувай. На китарата Васко Жабата. Той не си личи Васко Жабата от Ковач. Ето го Васко Жабата, тук се личи. Васко Жабата. Какво си ти, бе? Колко Несквик си ял, бе, човек? Какво си ти? Майко. Тия мязат на черви, бе, брат. То ти е трас. Тия мязат на черви, бе, мал. Oh, you're so small. Hello, my friend. Hello. Това не е ли Дора, брат? Рибата Дора. Само че тя беше синя. Няма значение. Май е тя. О, има го. Трябва да намерим Дора, човек. Чакай. Къде е рибата? О, ето я рибата Дора. Ето я. Чакай, има две. Хало. Просто плувай. Какъв Несквик си ял, бе, брат? Погледни се, човек. Майко. Ти ма изде, човек. Ти ма ми изде крака. Ти какво си прави, човек? Майко. Дайте ми от ваше нещо. Виж му окото, човек. То е грамадно. Брато им нещо мога да изде. Има ли зъби, между другото? Те май нямат зъби самолет. Не знам, аз не разбирам от риба. Майко, вие сте яли баси Несквика, човек. Това е красиво. Са само две. О. Бадове, дали има отровни риби някакво? Окей. Това е риба, която ходи, даже която не е фокусира. Това не е риба, как виж? Абе, не знам, бе, ама ходи и предполагам и плува. Ето го. То ходи, бе, брат. Майко, човек, ти какво си, бе? Мале, и аз се завъртях, ти изглеждаш много страшно. Ти мяза на риба с крим такова. Майко. О, ето ми е любимото. Ой, баси грамадната риба, брат. И това отзад е зада аквариума, човек. Чуваме се в последния ден на работа. Имаме някакви картини. Тук още една картина. И не знам какво друго да ви покажа. Сега ще покажа съвсем. Тук бачкахме ние, там имаме ние лампата, която ползвахме. Тук е... Не знам да ви покажам хората, защото не знам дали ще имат против. В влога. Там е другата част от офиса, която може би после ще ви покажа. Тъй тук си говори тук за някакви работи, тук за кутиите и така нататък. Тук е вратата. И после ще покажа другата част, че има много хора. Виж го как припка. Това Деспасито ли трябва да е? Да. Що справя, свърши. Две песни. Не е Черен Перфект. Не знам кой път е снимал.
Добре, много искам да отида и да накарам да ми пусне на Азис Сага по-брат. Да бе, аз правя видео за това. Ой, какво се вижда тук? Нищо интересно.